5 грешки при покупка на лазер, които струват хиляди. Ако обмисляте покупка на лазер или естетична система, изгледайте това видео. Ще ви споделя 5 грешки, които виждам постоянно и които струват хиляди. Грешка номер 1. Купувате по цена. Най-евтиният апарат почти винаги излиза най-скъп в дългосрочен план. Грешка номер 2. Купувате по обещание, не по възвръщаемост. Никой не изчислява колко процедури са нужни, за да се изплати инвестицията. Между другото, ако това ви е полезно, харесайте видеото и последвайте страницата, защото в следващите дни ще говоря само за стратегии, които увеличават печалбата в естетичния бизнес. Продължаваме. Грешка номер 3. Купувате, защото конкуренцията има такъв. Това не е стратегия. Това е реакция. Грешка 4. Не анализирате пазара си. Различен град, различна аудитория, различна нужда. Грешка номер 5. Нямате план как ще продавате новата услуга. Апарата не прави маркетинг, вие го правите. Истината е много проста. Технологията е инструмент, но печалбата идва от стратегията зад нея. Ако искате да вземете по-умни инвестиционни решения, останете тук.